Пред паметника на Христо Ботев и на Хаджи Димитър в парк Митрополит Методи Кусев в Стара Загора се събраха народни представители, общински съветници, културни обществени дейци и граждани. Сред тях бяха председателят на Общински съвет на Стара Загора Емил Христов, бригаден генерал Димитър Илиев, областният управител Георги Ранов и заместникът му Марияна Кръстева, заместник кметът Иванка Сотирова. Отбелязваме 167-та годишнина от рождението на един велик българин. Българина, който ни завеща, че идеята за свободата трябва да бъде толкова силна и само онзи, който истински милее за свободата, може да се нарича истински човек. Любовта към свободата може да бъде толкова силна и да успява да постигне всичко. Един истински родолюбец, последовател на Левски, последовател на Раковски, който толкова много е милеял за родината, истински интернационалист, но борил се най-вече за българско самосъзнание. На тази свята дата, на това свято място, всички ние трябва да си припомняме заветите на Ботев и да ги следваме. Да ги следваме с завещаната любов към родината, защото всички ние сме длъжни да се борим за общата кауза, да се борим за просперитета на нашия град. Рецитал с стихове, посветени на Ботев, изпълниха ученици от гимназия Христо Ботев. С поетична импресия, посветена на великия българин, актьорът Христофор Нетков припомни величието на подвига на Христо Ботев. Венци на признателност бяха поднесени от името на община Стара Загора и Старозагорския военен гарнизон, на областният управител, общински съвет и представители на обществени организации и политически партии. Цветя пред бюстовете на Христо Ботев и на Хаджи Димитър поднесоха и старозагорци.